Чакам, много ми е празнично днес. Да, празнично е. Само ден до Нова година. Да. Някак си имам настроение, приповдигнато ми е, весело. Така че искам и някаква вкусна рецепта. Ще ти го приповдигна още. Приповдигни ми го. Сега ще направим традиционното, което обикновено се сервира на Нова година, руска салата. Само че малко по-интересна. Ще се опитам да направя формата на снежна топка, където седи в сняг. Аз ще видим какво стане. Руска салата в сняг. Много ми харесва това, да, само че не знам това лилавото какво е точно картоф. Е в руската салата. В смисъл лилав картоф, да. Вместо шунка е ленски бут, киселите краставички, морковчетата, грах има и кълнове, и замразен, и пътпъдъче яйца. Майонеза нямаме. Майонезата, да, само че на базата на сока на киселите краставички с белтък и го слагаш в сифон. Сега това не е нещо странно, продават се в по-големите магазини и е доста економично. Да. Показвали са много готини неща такива с това, ама не знаех, че и руска салата може да си направим с това. Да, то може да се направи фалшива майонеза, защото тази майонеза е само сок от кисели краставички, белтък и зехтин. И се получава супер. Отлично, да, много ефирна, така въздушна. Добре, дай да започнем. Айде да започнем. Да видим сега. Сега ще вземем. Заобщо не знам. Сега... Това е топло нещо, Жорка, топло, така ли? Топло е, да. То е вид захар. Сега ще ти обясня. Вид захар. Какво робиме в хладилника? Нещо странно ще правиш, подозирам. Да, ще има нещо странно. То това еми, добре, аз много странни неща откривам тук, които не знам как ще ги компилираш накрая. Манитола е вид захар, която се извлича от смола. Пишеш в Google и веднага ти казва откъде да си я вземеш. Доста е достъпна. Това е много крехко, нали? И сега ще го щупим. Сега ще се опитаме да си направим топката от него, без да се щупи. Е целта на земята. Жорка, той е замръзнал за това. Ето. Сега ще покажем дори как се прави. Чакай да ми пари извадим сега. Чакай малко, че не се вижда. Малко ще махне това. Аз съм си направила, да, много внимателно трябва да действаш. Знам, аз затова казах сега да не го шу... Няма бе. Добре. Добре. Аз ги извадя. Добре, малко добре, съм го щупила. Нищо, остави го там. Добре, да покажем. Сега манитола се намира лесно, само че по интернет от България. Не трябва да се го чакаш от чужбина. Да, и е доста економичен. Интересното е, че той карамелизира всичко. Може да карамелизира плодове, като малини, ягоди, може листа да карамелизира. Само много внимателно с него, защото много пари. И всъщност, как като имаш дръпна студена форма, това е като с шоколада, с едно, както го правят колегите. Сипваш малко и просто... Виж, черпака веднага се... Да, захаросва се. Да. А той е на много високи градуси, на 300 градуса и не хваща цвят. Тъй, че много внимателно... Тоест остава си бяло, като захар, да, снежно, само, че не е така сладко, да кажем. Това... Как не е сладко? Еми не. Защо му викаме захар? Еми, защото е вид захар, за да ви го обясна по-лесно. Да. Аха, добре. Но иначе разбрах, не е сладко. И така, и така, и слагаме го в хладилника. Да стои или вече не е нужно дори да се слага, защото то бързо ще стегне. Да, то стяга доста бързо. И така, каквото остане, го връщаме в тенджерката. Сега, ако има... Това може да се направи с черпак, може да се направи във формата на яйце и така. Много съм впечатлена от това нещо. Давай сега. Добре, ви сега. Ето ви готовите, нали? Да. Ще ги напръскаме с какао спрей. То е всъщност какао масло. И като нещата са замръзени, виж, имитира като сняг. Да. Добре, то се използва. Ти... Използва се в сладкарството за ефекта Велвет. Значи, за кадифе, а тук за сняг ще го точно ползвам. Точно. Ето, Жорка, чакай леко да пипна само. Като е наледената... Оп, си чупили го? Не нищо, можах. Добре. Не, дай да го чупи, че имам само едно. Добре. Добре, не? И така, за да имитирам снега, съм замразил лимонов сок с сметана и то става като кисело мляко. И след това, сега ще ви покажа, да се настъргва на рендето и то прилича на сняг. Добре, и да си направя... Той така ми прилича на заскрежено. Това е топката, нали? Тя седи в снега. Аха. Това ще видиш. Добре. Тук смесваш съставките за една руска салата. Да. Интересното е, че картофа наистина е лилав. Да, лилав картоф, нали? За цвят, да. Той ще направи доста живописен вид. И оранжево, и лилаво е много хубава комбинация. Разбира се, ленски бут. Добавяш еленски бут вместо, да речем, шунка. Шунка ли се слага на руската салата задължително? По принцип, мисля, че е създадена с телешко готвено месо. Но, да, примерно, в Средиземноморието го правят с рибни неща, ние го ядем с шунка. Не, класическата, да те питам с шунка, да. Класическата е с телешко готвено месо. Добре.
Грах, обичам грахче. Да, айде едно яйце вътре, даже двечки ще сложим. Браво. Ай така. Нова година изобилие трябва да има. Точно така. И сега нещото, което е... Ами, то това... Това по принцип е уред, който както всяка една сокоща, сквачка или всичко трябва да си имаме вкъщи. Да. Доста са достъпни, продават се почти навсякъде. Всичко можем. Показвали сме ви как може да си газирате вино, да си направите просеко от може, бяло да. Вино и какво ли още не. Ето, интересно ми е тук, че с киселите краставички, вместо да сложиш кисели краставички, използваме сока. И двете, да, ги използваме. Да. И така, и всъщност има и кисели краставички. Така много по-лека и много по... може да изядеш много повече. Добре, да? Така. Чакай да се приготвим. Добре, имаме си всичко тук. Имаме си топките. Много хубаво. Имаме си руската салата. Много съм доволна. Сега трябва и да аранжираме в нещо. В какво ще аранжираме, не ми е ясно. Ето, сега ще видиш. Ма ти ги измисляш някакви. Да, сняг сега ни трябва, така ли? Да. А, бе, жарка, бе. С какво направи сняг, пак кажи? Лимонов сок и сметана, която се замразява и после настъргва на рендето. Да. Да, и ето го снега, виж го. Сега да изтодяваме си малко чиниката, разбира се, защото иначе се разтопи веднага. Да. Ето така. И сега просто пълним топките. Затваряме ги и хоп, сервираме. Дори ако искаме да има повече игра, може да я щупим пред гостите ни. А, това... Не я чупиш, защото ми харесва тук. Щупването се разплёква на всички страни. Не знам за какво говориш, но не ми харесва. Се едно те замерят стопката. Не, все едно, ма не искам. Добре, тук е хандикапа, нали, при затварянето. Ми айде да видя сега. Все пак, като искаме да изненадаме някой, трябва да малко да се потрудим. Ама и тази ли ще пълним? И двете. А, Жорка. А, виж, ти си хитра, ако напълно едната ще ми е много лесно. Ами да, трябва ли? Айде да е по-трудно тогава. Еми сега как ще, то няма да може да се затвори, защото... Може. Защото тук има много такива. Ушички, да. Нищо. Ще успеем. Добре, ще извада направо едното, защото не знам какво ще успеем. Добре. Ето, хоп. Браво, Жорка. И ето ни снежната топка. И сега отгоре може да пръснем още малко. Пръсни още малко и отстрани. Ми хареса. Нищо, това е... Разхвърлях снега. Все пак е сняг всичко, бе. Ето така. И после правиш. Ей, държиш да си я щупиш. Да. Беше толкова красива преди да е щупена. Но виж, добре, да няма нищо. Атрактивен начин за представяне. Много атрактивен начин, да. Развеселим хората на празничната трапеза. На празничната трапеза вече сме хапнали по една руска салата, хапнали сме основното блюдо и идва нова година. Какво се прави? Гърмим шампанското. Гърмим шампанското. Разбира се, почват целувки, прегръдки, честитене на празника и след това се люшват едни хора по площади, по етажи, по